Здравейте, уважаеми зрители! Днешният четвъртък, ако не с друго, определено може да се впише в историята на страната като деня с доста озадачаващо температурно отклонение. 10 градуса над нормата беше сутринта, сега навън вали сняг и има виелици, а утре температурите ще паднат с 15-20 градуса. Предстои стресово застудяване и особено бдителни трябва да бъдат хората с високо кръвно налягане. Това казват специалистите. Гледайте рубриката ни, накратко казано, малко по-късно в предаването ще стане дума за това как да избегнем опасностите от този студ, ако сме от рисковите групи. За какво още ще говорим днес? Вижте, питайте и коментирайте директно в ефир. Пряката ни телефонна линия вече е отворена. 02-814-21-11 е на ваше разположение. До 22 часа започваме. Днес Питай БНТ, очаквайте! Протекал покрив, смяна на козирката и затрупване на междустълбищните площадки. Как да решим вечните проблеми с етажната собственост? В рубриката накратко казано, как се отразява рязката смяна в температурите на кръвното налягане? Имунитетът след COVID. Какво да очакваме, ако сме преминали през болестта? Каква е разликата между естествения имунитет и този след ваксина? И как преминават хората с автоимунни заболявания през вируса? И денашенската музика с нов проект – Песента на моя род. Подробностите от водещите Даниел Спасов и Милен Иванов. Задавайте вашите въпроси на питай@bntbg, на страницата на предаването във Facebook или директно в ефир на пряката ни телефонна линия 02-814-21-11. Много българи живеят в собствено жилище. Милиони хора в градовете на страната споделят общ вход, стълбища, сансьори, в по-стари или в по-нови блокове и кооперации. И без значение дали живеем в центъра или в крайен квартал, на всички ни се налага да се съобразяваме едни с други. Съжителството е изпитание за търпението, сговорчивостта и възпитанието ни дори. Във всеки вход има поне по едно домакинство, което все за нещо ще намери да се начумери, все с нещо не е съгласно. Това е едно на ръка. От друга страна обаче има собственици на жилища, които никак не се смущават да трупат в общите междуетажни пространства лични ненужни вещи, изкъртени до грами и дори гуми от автомобили. Как да постъпим при подобен казус и към кого да се обърнем, ако имаме проблеми с съседите? Питам гостите ми по първата тема днес. Тук са адвокат Росен Рашков, който ежедневно се сблъсква с дела, свързани с етажната собственост, и Александър Гърдев, представител на дружество, управляващо жилищни сгради. Здравейте, господа! Добър вечер! Господин Гърдев, имат ли надежден инструмент домоуправителите, с който могат да тушират между съседските войни? Добър вечер. Благодаря ви за поканата. Започваме по темата. Естествено, че има такъв инструмент. Инструментът се казва Закон за управление на етажната собственост. Това е нещо много важно. В смисъл, законът е за всички в сградата. Всички собственици трябва да се съобразяват с него, трябва да го спазват на първо място. И оттам насетне организацията по много по-лесен начин ще се случва във всяка една сграда. Действа добре този закон, работи, така ли? Ами, вижте, от коя година? Това е една болезнена тема, ако мога така да се изразя деликатно. Без да искам да критикувам сега актуалният закон, той има много пропуски обаче. Законът не е съобразен с времето в момента, т.е. той не е напълно актуален. АДУЕ се асоциация, която се занимава с това да се промени този закон. Асоциация на дружеството, управляващи етажна собственост, тя е учредена към края на 2018 година от така водещите компании в сферата, като основната цел на тази асоциация е да се промени законът. Лесно ли вие да работите с този закон, господин Рашков? Можете ли чрез него да накарате човек, който си оставил до грамата след ремонта, да си я изнесе? Вижте, последното, което може да се каже за този закон, че е перфектен или че е добър. Законът далеч не е добър, но с него се работи. Тоест, той има всички необходими способи, санкции включително, методи, за да бъдат накарани всеки един от хората да изпълнява задълженията, които той въвежда. Добре, имаме вече зрители. Да започна обаче с... Имаме зрители на телефона. Изчакайте малко да започна с един случай, който по-рано ни изпрати наш зрител. Господин Петров се изрази. Вижте тази красота. Вижте тази красота. Да, ето нашите колеги сега ще пуснат.
И коментирайте, пише ви от името на приятел, понеже той живее в този вход и се притеснява. Вижте с какво безумие се сблъскват хората от входа и не знаят какво да правят. Всеки ден минават през неописуема смрад, да не говорим, че гледката е кошмарна. Какво да направят хората от входа, за да решат този проблем? Отново в закона се съдържа решението. И това, което се вижда поне, по фасадата също има необходимост и нужда от ремонт, но ако на този етаж или на тази тераса се държат предмети, които застрашават живота или здравето на живущите, има и друг способ. Тоест отново по решение на общото събрание, този собственик, закона позволява да бъде изведен от своята собственост, да не може да владее. Разбира се, трябва да е спазен целият механизъм, т.е. цялата процедура, която е доста усложнена, трябва да е предупредена. Аз бих вметнал, че има един проблем като цяло и това е, че има много такива имоти. Да. Ако ние започнем да извеждаме по този начин хората, като цяло няма да решим кардинално проблема. Иначе подкрепям колегата, това, което той каза теоретично, наистина е така. Има как да се случи, но на практика проблема няма да може да бъде решен основно и категорично. Неприятно е това, което се вижда. Смисъл, наистина е неприятно. Аз бих апелирал тук такива проблеми да се решават от собствениците в етажна собственост, когато се обърнат към професионално управление. И мога да обясня защо. Първо, една професионална компания, която се занимава с управление на жилищни сгради, ще има времето, ресурса, професионализма, ако щете, да може да се заеме с такъв казус, смисъл такъв, дали да разговаря с собственика на съответния имот, да предложи оферти, без значение дали говорим в случая за частен имот, нали, както виждаме от снимката, или говорим за голям проблем в етажната собственост, като протекал покрив или смяна на входна врата, чип система да се изгради като контрол на достъп и така нататък. Въпросът е, че професионалното управление от компаниите, които го предоставят на пазара, могат да решат такива проблеми с облика на сградите. Всъщност това, аз разбирам колегата, че интересът пряко е свързан с това, което той говори и неговата компания от такъв вид, но изобщо не е задължително да, това да бъде решено от професионален домоуправител. Всъщност, напротив, това е в прерогативите на общото събрание и то може да вземе отношение в тази посока, така че което е решимо от професионалния домоуправител, на първо място е решимо от този управителен съвет или управител, който е избран от хората. Самите хора могат да решат този... Аз подкрепям напълно колегата. Той е прав в това, което казва. Аз акцентирам върху практическото, т.е. ресурсът е проблема. Господин домоуправителя, примерно, да кажем най-така разговорно, ба Иван, няма да има възможността, няма да има времето, няма да има компетенцията вече, нали, да може да се заема с такива по-сериозни, нали, организации, които вече могат да предоставят на един конкурентен пазар едни качествени. Дайте да говорим само компания за София, защото този случай беше от София. Разбира се. Имаме... София имаме... не е България. В никакъв случай. Аз подкрепям това. София не е България, още повече, че нашата компания работи във всички областни градове. А пък нашето предаване има 4 телевизионни центъра. Един от тях е Русе. Сега ще видим хората в града какво казват, имат ли проблеми с съседите си или не. Продължаваме. Караме се постоянно за някакви глупости. Примерно да плащаш. Ако живееш на първи етаж, плащаш асансьори и такива глупости. Или шум има най-вече. Това е общо взето. Битови караници, печките, примерно, ако горят и горят всякакви глупости. Общо взето това. Най-вече шума е проблем. Предимството на панелките го наричам аз. Асансьора, като го блъскат вратите. Относно покрините. Теч. Аз съм на последен етаж. Отдавна сме го правили и сега събираме парички, стремим се да съберем някаква сума и да направим ремонт. Имахме един проблем за една пейка пред блока, която беше. И посещаваха много такива деца, които не спазваха реда, така да се изразя. Наркомани, такива, които създават проблеми, в принцип. Дигат шум, ползват се хода. Врати, счупени прозорци, мазити, наводнения. Гиената просто е под всякаква критика. Букуци, харчики, фасове. Това е. Пуши са в асансьора. Не се нямам проблеми. Виждате как стои въпроси в Русе. Кой се грижи за блокуците в междублоковото пространство, както и за пейките пред блоковете? Междублоковото пространство обичайно е уредено от ЗУТ и обикновено това е собственост на общината. Предполагам, че в преобладаващ част от случаите това са зелените, наречените зелени системи.
мисля, че беше член 22, ОЗУТ урежда този въпрос и съответно комуто ползите, не му и тежестите, който е собственикът, той има задължение да се грижи. Разбира се, това не е унифицирано. Има случаи, в които това се явява прилежаща част и това са случаите, когато говорим за затворите, наречените затворени комплекси. Вижте, тук една жена ви пита, Адриана Николова, мръсотията между блоковите пространства, кой трябва да я чисти, трябва ли да има, как се казваше, Ленинска събота ли беше? И вижте, това с Ленинската събота е от един друг период. Обикновено... От който период е и закона, ако мога да вметна. Е, всъщност закона не е от тогава. Закона, който е от този период, се казва Пурнес. Нали, този е негов наследник. Наследник, Зоя, да, се наследник. Зоя всъщност не е лош закон, той е работил. Работи ли? Работи, да. Закона работи, има, закона, макар, с макар тези да... мръсотии, които видяхме между боковете. Вижте, закона не очаквайте да изчисти мръсотиите. Всичко е въпрос на менталитета. Менталитета се гради с години, с десетки години. Вече друг е, ако имат страх хората точка, от някакво наказание, от някакво възмездие, всичко е до да това дали има санкции, защото те санкции в този закон са предвидени. Въпросът е, сега ще видим малко по-късно, дали се използват тези санкции, дали работи районната администрация, т.е. районните кметове, защото там е акцента и топката, тъй като те имат възможност да съставят актове, да съставят наказателни постановления, когато бъдат сезирани. Добре, имаме зрител на телефона, слушаме ви. В ефир сте. Добър вечер, Стоянова от Велико Търново. Какво се случва с нашите лични данни, като на всеки 2 години се сменя домоуправителя, хората се притеснени? Много добър въпрос. Благодаря ви, госпожо. Въпрос е много уместен. Аз мога да кажа като управител на дружеството, което представлявам, че ние сме регистриран администратор на лични данни по закон, така както трябва да бъде, така както всяка една компания и търговско дружество в България трябва да бъде. Така че абсолютно всички лични данни на нашите клиенти, в случая говоря, нали, пак казвам, относно търговско дружество, са напълно защитени. Няма от какво да се притесняват. А тя писаше вероятно за домоуправител, който не е професионален като вас, а който хората са си избрали. Сега, относно това, естествено има риск вече какво точно се случва с личните данни на останалите съседи. В смисъл, този домоуправител, къде ги залепя в общите части, примерно, ако иска да известява, дали по някакъв начин не ги предоставя на трети лица, там няма урегулация вече, няма по-сериозен контрол. Тук смея да възразя, колкото са защитени личните данни при вас и колкото важи регламента за защита на личните данни, колкото важи закона за защита на личните данни, за вас като един такъв субект, толкова важи. Не разбрах, кой визирате? Ами, нали, казвате, че ако бил домоуправител обикновено избран, нямало гаранция за него, също важат тези изисквания, той трябва просто да спазва закона. Това е така. Действително, всички домоуправители трябва да спазват закона, но според мен, това е лично вече мое мнение, компаниите имат много повече стимул, ако щете да спазват това, защото иначе ще им се наложат глоби, защото са търговски дружества. Те и на другите ще бъдат наложени глоби. Всъщност максималният размер на санкцията според регламента, доколкото си спомням, беше около 20 милиона. На практика налагат ли се такива глоби на физически лица? Налагат се. Налагат се на всеки един, могат да бъдат наложени и всъщност няма никаква гаранция, че компании като вашата това, ще охраняват личните данни. Това не е ли притеснително за физическите лица, домоуправители, че по някакъв начин те ще бъдат изложени на опасност, ако изтекат лични данни? Начин може да гарантирате, че вашите служители, бидейки администратори или обработващ лични данни, спазват всички закони. Не се карайте сега. Не, ние говорим за нещо интересно. Между другото, извинете ни, за което беседата е интересна. Аз отговарям и приключваме този въпрос. Следваме правилата, които трябва да бъдат следвани по този начин. Да, въпрос е другите домоуправители правят ли го, които не са професионални. Искрено се надявам. Надяваме се всички. Петя Петрова, здравейте. Ние живеем 2 семейства в двуетажна къща. Предстои ремонт на покрива, но другите собственици не искат да дадат пари. Как да постъпим, тъй като ние сме потърпевши, понеже сме на втория етаж? Не го урежда този закон. След промяната в член 3, всъщност тук действат правилата на закона за собствеността, когато е до 3 етажа. Членове 30, 31, 32. До 3 самостоятелни обекта се урежда от закона за собствеността. И всъщност как да бъде управлявана и какво да се случва с общите части, се взема решение от този, който притежава над 50% от общите части, ако те са равни, каквото, щом казахте, двоетажна къща. Ако са равни и не могат да вземат решение, това трябва да направи районния съд. Сега в случаите, разбира се, когато има необходимост спешно да се извърши ремонт, тези собственици в тези обекти понасят по-равно тежестите спрямо
размера на своите, на своята собственост. Собственост, точно така. Христина Павлова. Да. Кривият тротуар пред входа, общината ли трябва да го ремонтира или собствениците? Общината, разбира се, то е общинска собственост. Точно. Дефинитивно. Да. Затова и когато, нека това хората да го знаят, при непочистен тротуар или непочистена улица зимата, заледен, ако не е почистен и някой претърпи злополука, има право, пълното право да заведе иск и с висока степен на вероятност той ще бъде спечелен срещу собственика на пътя и тротуара. Това е общината. Чудесно. Стоян Гюзелев. Имам следния въпрос. Каква трябва да бъде таксата за поддръжка и управление на етажната собственост, ако се използват услугите на професионален домоуправител, но имота е необитаем повече от 3 месеца? Частният домоуправител твърди, че таксата за поддръжка трябва да бъде 100%, дори жилището да бъде необитаемо за цяла година. Какви са правата ми? Ами, по принцип това е неправилно, защото ясно е показано. Ясно е показано. Колегата ще подкрепи също. Ясно е показано в закона, в член 51. Нали, как се разпределят таксите, иначе в друг член е казано какво се случва с това, когато един апартамент, да кажем, е необитаем и просто трябва да се спазват разпоредбите на закона. Колегата ще помогне кой беше члена. Вижте, хубаво е хората с това да го кажем, да знаят двата вида разходи. Това е много важен въпрос. Дебело подчертавам. Двата вида разходи са месечните разходи, които са уредени от член 51 и там тежестта следва да се поеме от всички живущи. Разбирайте, всички, които отново, комуто ползите, не му и тежестите. Всички собственици, ползватели, което ще рече с учредено вечно право на ползване, и обитатели. Комуто тъй като ползите, не му. Които ползват асансьора, харчат ток, цапат. Това са месечните разходи. Забележете нещо много важно. Това не се случва по силата на решение на общо събрание, а се случва по силата на закона. Тоест, дори да не бъде взето решение, по силата на закона тези разходи се разпределят поравно. Обратно. Той закон е с предимство. Всъщност той закон винаги е с предимство, ако нещо противоречи на него, просто е недействително. Да. Обратно, е тези които, разходите, които ползват собствениците, т.е. които са във фонда ремонт и обновление, те ползват само собствениците, тъй като само спрямо тях, тяхната вещ се запазва или цената й се повишава и следва тежестта на тези разходи да бъде поета от тях, а не от обитателите, които са под наем, примерно. И тя се поема съобразно процента от общи части, които те притежават, т.е. големината на техните имоти. Още един случай сега ще видят нашите зрители. Той от Благоевград. Нашият репортер София Гълъбова в телевизионния център в града направи опит да мине по стълбището в един вход между изоставени шкафчета, сакси и си съхнали цветя и какви ли не други буклуци. Дали успя? Вижте. Повечето хора, които живеят в блоковете в Благоевград, се оплакват от съседите си, които присвоявали общи пространства и ги превръщат в мазета. Някои трудно приемат, че на площадките пред апартаментите се изнасят шкафчета, бюра, тухли, кашони и най-често сакси с цветя. Изкачвайки стълбите до шестия етаж, се спъваш в обувки, стойки за обувки, цветя, които зимата много домакини прибират на стълбите, за да не измръзнат отвън. Дори елементарното придвижване по стълбите бива затруднявано по този начин. Не дай си Боже, ако нещо стане и се наложи евакуация или пожарната да дойде, няма откъде да се мине свободно. Миглена Бижева каза още, че живее в 8-етажен блок, обитаван от 24 семейства. Всички са приели правила за поддържане и опазване на общите части чисти. Въпреки това има съседи, които трудно се съобразяват с тях. Съседката ми над мен, например, пуска прахосмукачка по едно и също време в 3 без 15, събота и неделя, което е неприятно. Тупа над главата ми, въпреки че е казано, че трябва да се използват стълбищните прозорци за това нещо. Собствениците на необитаеми апартаменти също създават проблем, защото трудно могат да бъдат открити, за да плащат сметки и да се взимат общи решения за поддържането на жилищните блокове. Заради това се забавихме и с регистрацията на етажната собственост за санирането. Една година загубихме, защото нашия домоуправител не искаше да се занимава, да търси хората, които не живеят в собствените апартаменти. Повечето от собствениците на апартаменти, спазващи правилата за добро съжителство, се въздържат да подават жалби в институциите, за да не влизат в конфликтни ситуации с съседите си.
Да, казус, който важи сигурно за не един и два града в България. Имам зрител на телефона. Изчакайте, господине или госпожо, само да попитам. Стефан Петров ви пита, господата могат ли да кажат, съществува ли още тази наредба, че от 2 до 4 след 22 часа не се вдига шум или това го имаше само това не е относимо към настоящия закон, но такава наредба има и в момента. Тя се нарича, не, както казахме, София не е България, във всеки един град и всяко едно населено място има такава наредба, тя е за реда. Тоест, и обикновено се нарича наредба 1. Сега в София, понеже най-много хора може би гледат от София, тази наредба не само забранява от 2 до 4 да се извършват каквито и да е ремонтни дейности или шум, който е над нормите. Това важи само за работни дни, за почивни дни. През целия ден е забранено, освен ако потърпевшите, т.е. тия лица, които трябва да го търпят, не са дали изрично съгласие. Това е хубаво да го знаят хора. Тоест, събота и неделя няма право, независимо през целия период, да се шуми. Което казвате. Двама зрители имаме на телефона, слушаме ви. Първо един и после другия. Добър вечер. Ало. Здравейте. Ало. Слушам ви. Ало. Слушам ви. Значи, добре, искам да запитам, след като има изградени котли за топло в мазите и тези котли обгазяват целия ход, как може да се реши проблема? Обгазяват ли, казахте? Да, казвам обгазяват, защото пушъка са стели по етажите до 4-5 етаж. Ами, със сигурност това е опасно, така че може би трябва веднага при първа възможност собствениците се обърнат към съответните институции, може би, или организации, които могат да им помогнат за това нещо, защото аз прямо в момента много трудно мога да дам съвет без да имам пълна информация какво точно се случва. Но ако е истина това, което казва, нали, господина, със сигурност трябва да се реагира. Добре, аз мога да дам съвет. Обичайно тези абонатни станции, които стоят, те обслужват топлоподаването и те са собственост на топлофикационните дружества. Такава е уредбата на повечето места. Разбира се, какво да се обърнат хората? Ами, трябва да се обърнат към топлофикационното дружество, което го поддържа и обслужва. Вероятно, проблема е там. Добре. Сега това е обща част. Разбира По-скоро се. Трябва да се обърнат бързо, защото да не стане някакъв проблем. Така е. Такъв е съвет. Другия зрител, бихме ли могли да чуем, колеги? Добър вечер. Здравейте, в ефир сте. Значи, казвам се Нели Димитрова и се обаждам от Бургас. Имам апартамент, който е празен. Никой не живее от него. В хода имаме платен домоуправител. Не плащам никакви разноски, обаче всеки месец фирмата иска да й плаща 5 лева за някакви услуги. Ако тя ремонтира покрива на блока, съгласна се към собственик, ще й дам парите, които трябва и ще й платя за тази услуга. Но иначе тя през месеца години не върши нищо за мен. Правилно ли е всеки месец да иска по 5 лева? Ако е по-малко от 30 дни в годината, не дължи месечни разноски. Това е и законът е съвсем ясен. Категоричен е. Аз, доколкото разбрах, госпожата има проблем с услугата. Естествено, пак казвам, на един конкурентен пазар може да се обърне да подмени компанията, ако не е доволна, нали, заедно с съседите. Естествено, това не става едностранно. Добре. Но за жалост има и такива ситуации, в които наистина понякога. Имаме много малко време до края на предаването, а по-рано през деня получихме един видео въпрос от наш зрител във връзка с нарушаване на правата му като собственик на гараж. Нека да видим какъв е въпросът от Веселин Василев от София. Имам гараж в подземието на кооперацията, в която живея. И отскоро имам проблем с съседа ми по гараж, който паркира пред гаража си. И прави почти невъзможно. Не мога да влезна в моя гараж, няма как да маневрирам. Карал съм се с него и той твърди, че това са общи части и нямало проблем да паркира в тях. Искам да попитам, така ли е, всъщност, ако всеки паркира в маневреното хале, тогава как ние собственици на гаража ще може да ги ползваме? Така ли е това или имам право да искам от него да освободи мястото, което е за маневриране? Благодаря. Всъщност и двете са верни. Никой няма право да пречи на другите да ползват общите части и всеки има право да ги ползва. Когато има проблем, това е отново прерогатив на общо събрание, което трябва да ги решава този вид проблеми. Сега тук обаче е много тънка разликата, ако спира в общите части едно. Ако му пречи да упражнява правото си на собственост, е възможно да
се мисли за хипотеза на самоуправство, което ако се окаже вярно, разбира се, не мога да преценя без да съм видял цялата фактология, това е престъпление. Едва ли ще на се стигне до престъпление, но със сигурност не е правилно да се пречи в общите части между съседски, а и в края на краищата човека вместо да спира пред гаража, може да спира в гаража, което е много по-удобно за всички. Въпросът е, че му спират пред гаража. Не е правилно. Със сигурност не е правилно, а практически може да се реши това с изготвяне на констативен протокол, с двама свидетели за нарушение на правилник за вътрешния ред. Това да се входира в общината. Общината може да наложи глоба. Общината всъщност може, но обичайно не го прави. По-скоро няма да се стигне до престъпление самоуправство, си мисля. Така че по-добре да се... Винаги е по-добре човек първо да опита да се разбере с другия човек, вместо да започва да се съди. Благодаря ви. Толкова по време останаха купища въпроси, ще имам повод да ви поканя отново. Благодаря ви за този разговор. Намирам все пак, че бяхме полезни за всичко казано на нашите зрители. Надявам се, че ще сме полезни с рубриката Накратко казано. Тя следва по реда на предаването сега. Ще стане дума за рязкото застудяване и проблемите, до които може да доведе то на хората в рисковите групи. Вижте. Как се отразява студеното време на кръвното налягане? Вярно ли е твърдението, че през зимата се получават повече инфаркти и инсулти? И как да се защитят хората, които имат проблеми с кръвното налягане в дни като тези, когато днес е 13 градуса, а утре ще бъде 0? Тези въпроси зададе зрителка на Питай БНТ, а отговорът ще даде началника на кардиологична клиника доктор Валери Гелев. Здравейте! Здравейте! По принцип ще започна втори въпрос. Има цикличност в заболеваемостта от сърдечно-съдови заболявания, която може да бъде 24 часа, така и сезонна. По-често наистина са заболяванията през зимния период. По отношение на артериалното налягане, да, екстремните температури имат своето влияние върху артериалното налягане. В студените времена, във връзка с вазоконстрикцията, имат тенденция за повишаване. А пациентите с артериално налягане трябва да се лекуват, т.е. да контролират кръвното си при някаква симптоматика, пък и при тези промени в метеорологичните условия, също да го контролират дори и без симптоматика, за да могат да, ако има някакви промени в стойностите на артериалното налягане, които с тенденция да се повишават, да реагират и да потърсят лекарска помощ. В тези условия трябва да бъдат внимателни пациенти с химична болест на сърцето, както и пациентите с сърдечна недостатъчност в две посоки, че самото добре известно е, че стенокардната симптоматика зачестява при ниски температури, както и това, че излагането на ниски температури може да доведе до по-често възникване на вирусни инфекции. В момента нямаме грип, но имаме други добре известни вирусни заболявания, а пък излизането, излагането на ниски температури, преохлаждането, особено когато те са екстремни, правят по-лесно заболяването и развитието на вирусни заболявания. Питай БНТ остава да видите. Имунитетът след COVID. Какво да очакваме, ако сме преминали през болестта? Каква е разликата между естествения имунитет и този след ваксина? И как преминават хората с автоимунни заболявания през вируса? И данашенската музика с нов проект. Песента на моя род. Подробностите от водещите Даниел Спасов и Милен Иванов. Задавайте вашите въпроси на питай@bntbg на страницата на предаването във Facebook или директно в ефир на пряката ни телефонна линия 02-841-2111. Следва още една важна тема в предаването – имунитетът след COVID. Какво да очакваме, ако сме преминали през болестта? Ще говорим за автоимунните заболявания и ваксините, плюсовете и минусите относно естествения и изкуствения имунитет. В студиото при мен е доктор Цветелина Великова, специалист по клинична имунология от Университетска болница Лозенец. Добър вечер, доктор Великова. Имунитет чрез преболедуване или имунитет чрез ваксина? Кой е по-силен?
кой според очакванията би бил по-дълготраен? Нека да си представим, че когато се инфектираме с вирус, какъвто и да е той, в случая вируса, който причинява COVID-19, в организма се случва една битка, която е битка между вируса и нашата имунна система. Понякога се случва така, че в тази битка организма да стане жертва на войната, която се води и да пострада сериозно. Тоест, освен това, че вирусът причинява доста сериозни увреждания на организма, част от осложненията, които възникват при заболяването, се дължат и на активността на имунната система. Поради тези причини, много висока цена плащаме, когато искаме да изградиме имунитет на база на естествено преболедуване. Що се отнася до вакциналния имунитет, чрез него в удобно време за имунната система, тя може да изгради напълно безопасно имунитет срещу част от вируса, който имунитет обаче да ни защитава от следваща среща с него. Вие сте категорична като специалист, че COVID може да отключи автоимунно заболяване за разлика от ваксината. Казвате вие, категорично тя не може да направи това. Много е лесно да съм сигурна, когато се опирам на научни данни, които са публикувани в литературата. Постоянно ми пращат мои колеги, приятели такава информация. Аз също постоянно търся, за което много им благодаря. И всъщност данните показват, че вирусът може да отключи автоимунно заболяване или да обостри съществуващо такова в 20-50% от случаите, което е изключително висок процент. Докато при ваксината съществуват само теоретични рискове, това да се случи. Но до сега опитът показва, че сама по себе си ваксината не може да предизвика автоимунно заболяване. Много важни са и други фактори, като генетичната предразположеност, фактори на околната среда, замърсяване, с какво се храним и въобще начина на живот. Дайте да не стигаме до замърсяването, защото този фактор толкова зле влияе на всички хора и с имунни, и с автоимунни заболявания, че така, дайте да започнем с зрителските въпроси. Те са много по важни от всичко останало. Евгения Милковска. Здравейте! Как понасят COVID-19 хора с автоимуни заболявания? Хората с автоимуни заболявания, за тях те са малко по-особена група от пациенти с хронични заболявания. При тях наистина COVID не протича толкова тежко. Но това е при тези пациенти, от тях, които не са на тежка имуносупресивна терапия. Голяма част от тях също така имат придружаващи хронични заболявания, като диабет, белодробни заболявания, сърдечно-съдови, което вече ги поставя в рисковата група. Вовата Христов, който е прекарал вируса и има антитела, трябва ли да се притеснява и от какво? Това е много често задаван въпрос. Дали хората, които са преболедували и са изследвали своите антитела, трябва да се вакцинират или дали да се притесняват, че могат да се заразят отново. Истината е, че тестовете, с които в момента разполагаме, са диагностични и те не могат да определят нивото на нашата защита. Освен това, не е ясно какво е нивото на антитела, което ще ни предпази от бъдеща инфекция. Така че всеки един преболедувал трябва да продължи да спазва мерките и да обмисли сериозно възможността да се вакцинира, за да се предпази, включително от новите варианти на вируса. Румина Илиева изпрати и своя въпрос на нашата фейсбук стена Питай БНТ. Впрочем, имаме имейл, знаете, на който може да изпращате вашите въпроси. mail@bnt.bg. Но сега задавам въпроса на Румина Илиева. Здравейте, предният път не ми отговорихте на въпроса за хора с хашимото и инсулинова резистентност. Какви са препоръките след прекаран COVID? Също така вакцинацията на прекарали COVID, след колко време трябва да се случи след като вируса е преминал през нас? Да, пациентите, които са с тироидит на Хашимото, са една много голяма група от населението. Това е едно от най-честите заболявания. И обикновено след преболедуване от COVID, техните хормони може да не са в референтни граници, те да не се чувстват добре и това да продължи с месеци. Така че се препоръчва на тази пациентка тя да се следи във времето. И също, тъй като двете състояния предразполагат към по-тежко протичане и в повторно заразяване, също може да бъде вакцинирана безопасно. Като стана дума за Хашимото, сега ще покажа една история, която много ме трогна, тази история на жената, която сега ще видите и вие, уважаеми зрители. Тя изпрати своето видео мнение на нашата поща, за да добием поне малка представа през какво минават хората с автоимуни заболявания в условията на COVID.
Таня Николова от Долна Митрополия, която има хашимота. Много е трудно. Моите притеснения са главно за това, че не мога да взема решение, кое е най-правилното за синът ми. Къде е най-малкият риск? Дали ако се върна към старото нормално, доколкото това е възможно, започна посещения в офиса, срещи с приятели, какъв би бил риска за мен, след като и без COVID моето тяло работи против мен и атакува щитовидната ми жлеза, то какво би се случило, ако се заразя с COVID? Бих ли рискувала да оставя синът си сирак? Страх е това, с което живея. То важи за всички. За хората с автоимунни състояния е идея повече. По-страшно е. За мен COVID не е само статистика, още повече сега, когато всичките ми близки са в средата на заболяването. Аз имам, за съжаление, опита от 2007 година с дълъг престой в реанимация. Имах късмета да бъда в ръцете на най-добрия екип, Плевенски, да бъда спасена. Но аз зная какво е да си интубиран. И зная какво е седмици наред апарат да те диша. За мен COVID и риска от това да стигна до интубация е много голям. Той има цвят, мирис, звуци. И е много по-реален от всички, които не са минали през това, през което аз съм минала. Искам да дам шанс на синът ми да има нормален живот. С здрави баща и майка и близки. И се моля да науката и медиците да ни дадат този шанс. Правили са го преди. Вярвам, че ще успеят пак. Вярвам ви. Вярвам ви. Вярват ви и много разчитат на вас хората с автоимунни заболявания. Има ли нещо, което освен ваксината може да ги пази малко повече? Всички искаме да има такова нещо, но то не съществува. Освен мерките и профилактиката като ваксините, няма какво няма друго какво да се направи. За сега. Имаме зрител на телефона. Слушам ви, вие сте в ефир. Ало? Здравейте. Здравейте. Семейството ми има след толкова дълго време на карантина, има нужда да пътува и много искат да пътуваме близки дестинации с самолет. Аз лично много се притеснявам да прекараме дълго време да дишаме един и същи въздух, билото в самолет, билото в летищата, в автобусите, трансферите. Има ли реален риск да се заразим от COVID-19? В самолет. Предполагам и в летището. Самолет, на летището, в автобусите, които трансферират. Благодаря ви за този въпрос. Да, има риск, но ако всички участници в даденото превозно средство носят маски по правилен начин и тези маски са добри, то риска е около 1,5% за заразяване, който е нисък. Нисък процент риск. Продължавам с въпросите във Фейсбук. Даниел Богданов, на 17 години съм и съм ученик. Трябва ли да се вакцинирам? Казвам се Даниел. Думата трябва, разбира се, не съществува, но може да знае, че ваксината, която е на Pfizer, тя е РНК ваксина, е регистрирана и за хора над 16 годишна възраст, така че ако той има желание, би могъл. Виолета Николова, приветствам ви за възможността да задаваме своите лични въпроси. Аз съм на 71 години. Имам автоимунно заболяване, хашимото. Имам желание да се вакцинирам, за да не се разболея. Моля да ми отговорите, коя ваксина би била най-добрата за мен? И трите ваксини, които са регистрирани в нашата страна, са с много висок профил на безопасност, което означава, че при тях страничните ефекти са редки, леки и много рядко има по-тежки. Като спрямо ефективността и трите защитават много добре
от това да се развие тежко заболяване с осложнение, хоспитализация, механична вентилация и смърт. Златан Колев, на 82 години съм с няколко хронични заболявания, между които миастения гравис, автоимунно заболяване. Желая да се вакцинирам срещу COVID, но не знам дали е допустимо. Да, може да бъде вакциниран. То е автоимунно заболяване, но дружествата по неврология в цял свят препоръчат вакцинация. Имаме зрител на телефона. Прекъсна връзката. Впрочем, ако телефона беше дреха, щеше да се пука по шевовете. Обаче са много хора, но ще опитате отново. Продължавам с зрителските въпроси, които са дошли на нашия мейл. Варвара Проданова. За хора над 65 години и с диабет от втори тип, коя е подходящата ваксина? Световната здравна организация препоръчва и трите ваксини и при хора, които са над 55 или над 65 годишна възраст. При тази пациентка е добре да бъде вакцинирана, тъй като и двете заболявания са рисков фактор за тежко протичане на COVID. Имаме зрител на телефона. Здравейте, добър вечер. В ефир сте. Добър вечер. Здравейте, обаче се Николай Милов от София. Леле ми има заболяване тромбоцитемия. Интересувам се дали може тя да се вакцинира с някои от трите ваксини. Благодаря ви. Да, пациенти, които имат проблеми с имат заболявания на кръвта, могат спокойно да бъдат вакцинирани, включително пациенти с тромбоцитопения или такъв тип заболявания. Като тук искам да вметна само, че самия вирус често води до това заболяване. Да го отключи. Да, вече казахме това. Имахме и видео въпрос в, точно в тази връзка, но вече го коментирахме, затова не го опускам. Благодаря ви, че изпращате и своите видео въпроси. Благодаря ви, че ни се обаждате и по телефона, но свърши телевизионното ни време. Вие бяхте изключително полезен на нашите зрители. Благодаря ви, че бяхте наш гост. Със сигурност ще се виждаме отново в това студио. Ние, уважаеми зрители, продължаваме. Ето как. В Питай БНТ остава да видите. Иде нашинската музика с нов проект «Песента на моя род». Подробностите от водещите Даниел Спасов и Милен Иванов. Задавайте вашите въпроси на питай@bntbg на страницата на предаването във Фейсбук или директно в ефир на пряката ни телефонна линия 02-814-21-11. Сега следва рубриката, която ви става все по-любима, на мен също. Въпроси към хората, които задават въпроси. Гостуват ни авторите и водещите на едно от знаковите предавания на БНТ. Иде нашенската музика. Даниел Спасов и Милен Иванов са мои гости тази вечер. Добър вечер. Добър вечер. Здравей, Мира. На живо или на запис? Как ви се нрави повече? На живо, разбира се, винаги. Разбира се, че наживо имали сме и такива предавания и те са ставали винаги по-искрени, по-сърдечни, но мисля, че и при другите се получава. Вие ги правите наживо, едно към едно. Дали е на запис или наживо, нашия професионализъм е такъв. Добре, започвате нов проект в Иде нашинската музика. Песента на моя род, разкажете повече. С няколко думи ние сме имали вече такива инициативи. Едната беше песента на моя род. С тази инициатива се обърнахме към младите певци на България да открият нещо непознато, нещо различно и да го представят в Иде нашинската музика. Имаше много голям спонтанен интерес и се явиха едни млади хора, които освен че имаха красиви и чудесни гласове, представиха много познати, непознати и различни песни. Сега се обръщаме към различни категории хора, няма значение, които харесват този жанър и които гледат Иде нашинската музика, да открият коя е била любимата песен на техния род. Да се поразроват малко в миналото, в своята родова памет. Да видят какво са пели техните предци, какво са обичали. Когато са се събирали, коя е била спонтанната песен, която са запявали. Вече започнаха да ни се обаждат. Идеята е такава. Тези песни, любими български песни, които са преминали през няколко поколения и които хората обичат и пеят, когато празнуват и когато се събират и са заедно. И тези песни, които получат най-много гласове, ще бъдат изпети на живо в Иде нашинската музика от любими български народни певци и певици. И това ще обедини така около песента на моя род няколко поколения и няколко обичани от българите народни песни. Вече получихме
от Живка Бусарска. Тя е внучка на Стоян Господинов и е открила в една такава стара тетрадка записвани през годините песни на нейния дядо, който имал доста нерадостна съдба. Тя първа ни се обади, много спонтанно, много искрено. Песните са прекрасни, вече хората започнаха да се обаждат. Очакваме ги. Идеята ни е това да стане към края на нашия телевизионен сезон, може би към юни месец. Дори се надяваме, връзвайки го с предният ти гост, ситуацията да се успокои, да имаме възможност да съберем повече хора и дори някои от тези родове да дойдат самите те в студиото ни, денашенската музика, да кажат, да, ние сме този род. Това е рода Гранчарови, използвам някаква фамилия. И ние пеехме това. И ние пеехме това. Искаме да я чуем от някои от любимите изпълнители. Като каза телевизионен сезон, на колко телевизионни сезона, през колко сезона мина вашето предаване? 12, то е едно от най... 15. Ще започне от 31 март, вие сте забравили. Така, аз съм слаб с цифри, да разбира се. Да. От 31 март и денашенската музика навлиза в своя 15-ти творчески сезон. Имате още на къде да вървите. Бразди е най-старото българско предаване в български ефир, над 50 с уникален рейтинг, така че ви пожелавам и на вас също. Ще поканим скоро и колегите от Бразди. Започвам с зрителските въпроси. Слушай. Те много искат, между другото, и вие двамата да пеете, но нека да задам... Ще го направим, няма проблем. Нека да задам въпроса на Стефка Попова. Здравейте, събрахте се в едно студио, любимите ми водещи. Нека Дани и Милен кажат мнението си за модернизирането на фолклора. Привържени лица на... Привърженици ли са на традиционния фолклор? Милена. Добре, аз ще се опитам, темата е много обширна, аз ще се опитам с две изречения да кажа. Аз смятам, че трябва да има една златна среда. Много от новите неща, които се правят, не ми харесват. Разбира се, фолклора не е музеен експонат и той трябва да се развива, трябва обаче да се прави професионално, с много дълбоки познания и който си мисли, че фолклора е някаква проста работа или нещо съвсем просто, дори не обичам да използвам и тези думи, много бърка. Фолклора е една необятна вселена, много сложна, дълбока, трудна материя и трябва да се прави с познание. Трябва да бъде много правилно направено. Въпрос от Борис Виринов. Какви мисли ви идват в главата, като видите чалга певица да облече носия и пее народна песен? Дани. Много ми е сложно да отговоря. Аз съм водил и продължавам да водя една своя война срещу тази музика и погрома, който тя нанесе изобщо на българската култура. Но забелязвам една много странна тенденция, че напоследък тези певци се обърнаха към българските народни песни. Това за какво е показател? Че може би техният жанр няма да издържи във времето и не е бил толкова стойностен. А всъщност повечето от тях са народни певци. Те започнаха по една или друга причина да пеят друго, защото беше по-лесно, по-разпознаваемо, по-имиджово. За тях де. Но видяха, че истината е в нашата стародавна фолклорна традиция, която отдавна е прекрачила и границите на България. Аз обичам да казвам, накрая всичко ще си дойде на мястото. Закачва. Въпрос, който много исках да ви задам за Штръклицата, обаче сега... Ето, Мира Петрова. Штръклицата беше върхът. Ще има ли подобни програми за Великден? Все още сме в много сложна обстановка. Аз благодаря на всички зрители и на рейтинга, който... И не само рейтинга, разбира се, продължават все още да казват, че много им е харесало Штръклицата. Постарахме се, надяваме се, че успяхме. Ние също се забавлявахме. Сега подготвяме за националния празник една извънредна продукция за 3 март. Този път жанра ще бъде сменен. Ще има... стихове, свързани с националния празник, с революционните борби. Чак за Великден, не знам, Великден е чак началото на май месец, дай Боже, тогава да сме добре, но всъщност Възкресение Христово не е такъв празник като Нова година. Но ние винаги сме правили и за тези празници. Сега и за Коледа имаше специална програма с църковно-славянски песнопения. За Великден винаги сме били там, обредността и традицията са по-различни, така че ще има. По мейла дойде един въпрос, обаче не пише от кой. Добре, въпрос към Милен Иванов. Вярно ли е, че народното пеене е в пъти по-трудно от джаз или поп, например? Пеенето и човешкия глас е най-сложните инструменти. Който го овладее, първо певец се ражда, да започнем от там. След това полага много грижи, независимо в кой жанр
певеца или може да пее, или е роден, или не. Но наистина фолклорното пеене е много по-сложно именно заради орнаментиката. И най-вече за нашия специфичен български начин на вокалообразуване и звукоизвличане. Това напрежение, което се образува, и тази красота е блясък на звука. Защото в поп-пеенето може да се използват други миксове, регистри и така нататък. Имаме десетки молби на хората да пеете. Вие в това студио ще ги подмина сега. Имаме 3 минути да отговорите на един видео въпрос, който дойде от две ваши почитателки. Вижте въпроса на Михаела и Кристина. Здравейте, ние имаме едно интересно предложение. Защо не, когато времето позволява, да не се организира една бенете хоротека? Тя беше организирана вече. Имахме един такъв проект «Надиграйме». Също в нашото студио сме показвали като част от иденашенската музика българските уроци, които ти правеше. Там показвахме различни стъпки, различни размери. Така че сме имали, но можем да помислим за една хоротека. Идеята е интересна в съвсем нов вид и нов формат. И надпяване, и надиграване. С удоволствие. С удоволствие. Надпяването го правихме вече в иденашенската музика. Имаме зрител на телефона и само 2 минути до финал. Слушам ви. Здравейте, казвайте. В ефир сте. Казвам се Екатерина Воденичарова от Угърчин. Бира, много се извинявам. Защо толкова малко предаване има за родопския край и по-специално за Смолян? Веднага ви отговарям. Ами не точно така, защото в нашото студио са идвали най-големите певци на Родопа планина. Като започнем от Валя Балканска, Стока Багайди, Родопския, знаменития родопския ансамбъл Смолян, Родопа, Румен Родопски и неговата фамилия. Сега малко в тази ситуация трудно идват хората оттам, но скоро, много скоро ще имаме млади родопски изпълнители, така че, госпожо, можете да ги видите в нашото студио. Едни наистина носители на старата традиция и на родопската песен. Прекрасни певци, които ще имате удоволствието да видите при нас. Благодаря ви, госпожо, че се обадихте и попитахте. Сега задавам въпроса на Димитър Николов. Бенете, защо не ви изпрати малко по училищата да обогатите часовете по музика, където сега ме е срам да ви разкажа какво се случва. Само един пример ще ви дам. Онзи ден дъщеря ми, която е в 7-ми клас, каза, че госпожата им казала, че девойко Мари Хубава е от северняшкия фолклор. Ами много често се случва това и е много тъжно. Ние сме имали такива открити уроци и в български училища, и дори в музикалната академия, чието възпитаник е Милен Иванов. Неговите бивши преподаватели са ни канили да показваме на студентите, които учат хорово дирижиране и по-специално дирижиране на народен хор, за това как се пее двугласно, тригласно или в хор, по-специално в народен хор. Така че сме показвали тези неща, когато Българската национална телевизия осъществи големия проект «Песните на Левски» за 180-та годишнина от рождението на Апостола на свободата. Ние посетихме много училища в София, които носят името на Васил Левски, и изпяхме тези песни на живо, не само ние, а и хората, певиците и певците, които бяха част от този проект. Имаше невероятно силен интерес от децата. Ох, колко хубаво да чуя това. Последен въпрос. Аделина Илиева, може ли в предаването ви да има образователна рубрика за българския фолклор? Разбира се, с най-голямо удоволствие. Ние смятаме и се надяваме цялото предаване да бъде такова, защото то не е предаване, което само забавлява, или поне на нас ни се иска да не е така. Предаване, което да поставя проблемите, да се опитваме да ги разрешаваме, да се опитваме да образоваме. Ето както госпожата каза, не може да кажеш, че Девойко Мари Хубава е песен от Северняшката или не запомних от коя фолклорна образ. Дори и с това, с разнообразните гости, които каним, с темите, които дискутираме. Ние задаваме въпроси не само за песните, а и изобщо за богатството на българската фолклорна култура, за нейното значение, за идентичността. Тези чисти така образователни нюанси преминават покрай пеенето и чисто човешкия разговор. Благодаря ви за този човешки разговор, който имахме с вас. Благодаря ви много за това гостуване. Малко преди края на Питай БНТ за тази вечер ще ви покажа резултатите от анкетата на страницата на предаването на сайта на Питай БНТ. Вече знаете, вие пряко може да определяте, например, кой филм искате да гледате в българската кино вечер на 28 февруари. Ето, сега сте гласували и резултатите са категорични. Победител, както виждате, вие е «Да обичаш Найнат». Да, ще гледате този филм в последната неделя на месеца. А сега вижте някои от най-запомнящите се сцени от този филм. Виж кога, ти още сега трябва да се извиниш, чуваш ли? Още сега трябва да се извиниш, разбрали?
Не съм доносник. Реши го за себе си. Повръщаме се от всичко това. При! Чуваш ли, татко? Татко, обичам те. Благодаря ви за активността, уважаеми зрители, за вашите интелигентни, незаядливи и конкретни включвания по телефона. 02-814-2111 ще спре да бъде активен след малко, но вие винаги може да ни пишете на страницата във Facebook Питай БНТ, както и на нашия мейл питай@bnt.bg. Задавайте своите въпроси, поставяйте темите, които ви вълнуват. Не забравяйте, че това е единственото предаване, в което автори сте вие. Довиждане!